Свята Троица, един Бог, Материца, Отец, Син и Светия Дух. Молим те, Отче Свята и праведни, поблади и гостиво над нас грешните човеци и помилуй. Молим те, Господи Исусе, за Твоята благодат. Всичко желаем, каквото става в това събрание, да става под влиянието и силата на Твоята благодат. Защото сами ние нищо не можем да спорим. Господи, за това те молим, Исусе, дай благодат за молитва, благодат за хвалени, благодат за говорени, благодат за слушане. И най-вече дай ни благодат за запаметяване на Твоето Слово и желание да го изпълняваме. Молим те, Души Святи, за Твоето пряко директно ръководство на това събрание. Имаме нужда от Твоята сила и от Твоята подкрепа. Молим те и Ти да ръководиш това наше събрание. И както си ни обещал, също те молим и за небесна телевизия, откровение и видение. Според Твоята воля, за да бъдат разкривани причините, проблемите за страданията и мъките на Твоя народ. Това наше събрание е за нуждите на Божия народ. И ние се събираме, за да бъдат разгледани тези нужди, предложени пред нашия Небесен Отец, пред нашия Господ и Спасител. А също така и да благодарим за отговорите, които Ти си ни отговорил, Всемогъщи Боже, на нас малките и грешни човеци. Молим Ти да опазиш това събрание от лъжебрата, лъжехристи, атеисти, антихристи и да съсипеш и да разрушиш плановете на Сатана за това събрание. Да съсипеш плановете на Сатана за съсипане на християнските домове. Молим Ти за мир и разбирателство от домовете на християните. Господи, благослови ония, които са в особено тежки състояния, като домашна сестра Розалия, като Росица Юнка. Помилвай ги, благослови ги, нека да не стане мир и радост в душите. Молим Ти за брат Павел, който останал сам и личкия. И са го изиграли и са изземали апартаментите. Тие, които са вземали апартаментите, им вярвам, че няма да видят добро. Но той ще страда сега, след смъртта на майка му. Утешавай ми, разбуди ми, пази ми, помагай ми, Господи. Молим те за нашите сънародници, пръстът ни по лицето на целия свят, там, където се употребява един. Ние Ти благодарим, че вече Ти употребяваш на всеки в Германия наши брати и сестри за благовестие, за разбърсване, за освобождаване. Ти работиш и царяваш болни и разбързваш насилването в дело. Господи, благослови подобно събрание тази вечер и в утрешния ден на това място и на всеко място в този град и цялата ли страна, където ще се чете Святата Библия, където ще се проповядва Христовото Евангелие. Молим те, Отче Святи и праведни, изливи Духа си върху слушащите, върху служителите, благослови свещеници, пастири, дякони, всички тия, които ти служат, дай им съвършено здраве и мир в домовете и в душите. Помагай на семействата и ние те можем за нашите родини по път, за нашите родове, привличи ги към себе си, Господи, и прибавяй ги към спасяващите се. А за нас ни отваря устата, Господи, да кажем две думи за Тебе, за Твоята смърт и Твоето възкресение, че за това си дошъл, за да спасиш нашите и техните души. Господи, благослови всички, Твои люди по лицето на целия свят. Молим Те, помогни България да има мир между отделните вероизповедания на християнството и освободи. Ония, които
изпълнени с злоба, с омраза срещу немислящите като те християни. Господи, помилвай ни, бъди с нас, бъди в нас, бъди в домовете ни. Души святи, ръководи ни, изпълвай ни с силата си, с присъствието си. Ого, на святото ти име. Амин. Розария, обречена от национална мустия, с бялата братка и греве хорона. Води хорона. О, сестра Розария, както хорона е на скърви. И ние днес ще говорим за страдания и за скърви. Ами, една сестра предлага 571 песен, аз пътувам към тебе. Хайде предната, 570. Той своите
Slave za teb se izgre, incense za prozim, priteka prekrasa i na meni pokoj. Darom tvoj i teba, ljubav i mira svoj. Кой да предложи?
някой да каже. Чакай да видим. А, тук я няма. Има некъде, ама кой. А, 547. Когато радостно отлетят, мен с гърби тежки ме ранят, отивам аз при кръста свят, от теб нуждая се. Без теб не мога аз, ела ми помогни, във всеки ден и час при мен остани. Знаеш ли? Не, я знам, брат. Знае ли някой? 730. Чакай, чакай. Може някой да я знае. Знае ли някой? Не, я знам. Ами, да я прочетеме. Грехът, когато стане мой кумир, душата ми тормози без пир, за да получа сладък мир, от теб нуждая се. Кога нападне изкушение и волята търпи крушение, измъчва ме лишение, от теб нуждая се. Нуждая се от тебе всякога и моля се сега пред милостта, да бъда верен в любовта, от теб нуждая се. Маре, какво каза? 718. Давайте, давайте. 730. Ама нема я тук в нейната, тя е до 718 последно. Тая песнарка е по-стара. Моля? Love.
Чакаме да литне, ме ли ни е страх да литне? Може ли още една? Много ще една. Да. От рождественската песен. О, рождественската. Рано е рождество, чакай. Рождественската песен, тиха. После да сте сенските. Няма проблем. Добре. Може и не. Коя се да? Отчай ли пазят нощ на страдите? Коренове? Е, нали знаете, пазите ли? Айде! Ще пеем? Пеем, пеем, пеем. Едно, ниско е, ниско. Ох, че... Айде, маре дай толкова. На Петра, четвърта глава. И тъй, понеже Христос пострада за нас по плът, и вие се въоръжете със същата мисъл, защото който е пострадал по плът, престанал е да греши. Та през останалото във плът време да живеете не вече по човешките походи, а по воля Божия. Защото стига, дето през миналото време на живота вършихте волята на езичниците, като се бяхте предали на разпъство, походи, мъжелоство, скотоложство, лоши помисли, пиянство, срамни гущавки, препивки, и на нечестиво идолослужение. Затова те се и чудят, че вие не припкате заедно с тях в същото прекомерно разпъство и ви корят. Те ще дадат отговор на оногова, който е готов да съди живи и мъртви.
Затова именно и на мъртвите беше благовестено, да за да бъдат съдени по плът като човеци и да живеят по Бога Духом. Но близо края на всичко, и тъй, бъдете благоразумни и бодърствувайте в молитви. И най-вече имайте усърдна любов едни към други, защото любовта покрива много грехове. Бъдете странолюбиви един към други без ропот. Служете един другиму всеки с оная дарба, каквато е приел като добро, като добри разпоредници на много различната Божия благодат. Говори ли някой, нека говори като Божии думи. Прислужва ли някой, нека прислужва по силата, която Бог дава, за да се прослави във всичко Бог чрез Исуса Христа, чиято слава и владичество е вовеки веков. Амин. Възлюбени, не се чудете на огненото изкушение, що се праща вам за изпитание, като на случка странна на вас. Но доколкото участвате в страданията на Христа, радвайте се, та и кога се яви Неговата слава, да се възрадвате и развеселите. Ако ви корят за име Христово, блажени сте, защото Духът на славата и Духът Божий почива върху вас. От тяхна страна той бива хулен, а от ваша прославен. Никой прочие от вас да не страда като убиец или крадец, като злосторник или като посегател на чуждо. Но ако страда като християнин, да се не срамува, а да прославя Бога за такава участ. Защото време е да почне съдът от Божия дом. Ако пък почне първо от нас, какъв ли ще е краят на уния, които се не покоряват на Божието Евангелие? И ако праведникът едва се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви? И тъй уния, които страдат по волята на Бога, нека предадат Нему, като наверен Създател, душите си, правейки добро. Амин. Да, може да се. Въоръжете се с тая мисъл, които са Христови, ще страдат. Исус казва, през много страдания ще влезете в небесното царство. Защото ония, които не страдат и всичко им е наред, и всичко си имат, те казват, за какво ми е Бог? За какво ми е Бог? Имам си кола, имам си апартамент, жена, деца, добри, всичко здрави, силни. За какво ми е Бог? А ония, които имат проблеми, те викат към Бога и се доближават до Бога. И затова ще минем през много страдания. Да не се срамуваме, когато за Христово име ни корят, и ни хулят, и ни наричат такива елини. Даже трябва да се радваме, когато ни хулят за това, че сме християни. Или ни подиграват. Нали, обикновено така се получава в един дом, когато някой повярва, другите се паникосват, а какво му стана, нещо не е добре, той е човек. Ели това момиче, или това момче, какво стана с него? А той е намерил истината. И като е намерил истината, иска тая истина всички човеци да знаят, да чуят за нея. Ама няма да чуят, защото са глухи към истината. Хората са глухи към истината. И затова да не се чудиме, когато дойдат някакви странни изкушения при нас, за да бъдем опитани. Знаете какво се случи с Авраам, единственият му син. Бог му каза да го принесе в жертва. И той какво трябваше да прави? Този толкова очаква, 100 години го чака този син да го принесе в жертва. И когато посегна към детето, ангелът му каза, стой, Аврааме, не струвай нищо на детето. Понекога Господ допуска такива изпитания, за да можем
ние самите да се убедиме, че обичаме Бог. А и ние да се убедиме, че Бог ни обича. Защото много често хората се питат, ама дали наистина Бог ме обича? Дали наистина? Ама наистина те обича. И Той допуска тия изпитания, за да видим къде сме, какви сме. Един ден аз си мислех така и си казвам, Господи, гледам една сестра там в църквата плаче и казвам, Исусе, Исусенце, миличък Исусенце. Викам, Господи, аз така не мога да се моля и сигурно мен няма никаква любов към Исус. Сигурно е тая жена много те обича. А тая молитва не е правилна. Исус не е Исусенце, да се разбере. Исус държи вселената в ръката и Исусенце. Но тя си мисли, нали? И аз си мислех. И като отидах на работа, там един от колегите започна да говори нещо против Исус Христос. И аз отидах при него и викам, Господи, вътре в сърцето, ще му удара един песник на той, ще му затворя вратата, устата. И тогава ми проговори Господ, защо ще го удръш, нали не ме обичаш? Нали не ме обичаш? Ние не знаеме какво обичам. Ние не знаеме. И родителите не знаят колко много обичат децата. И децата не знаят колко много обичат родителите. Когато ги загубят, тогава разбират. Тогава разбират какво е положението. До тогава се карат, бият се. Ти не ме обичаш, ти не ме искаш. А тя я обича или го обича, ама иска да върви правия път. И затова и се карат, затова им се карат родителите за добро. И така, това, което иска от нас, е съвършена любов, защото любовта покрива много грехове. Любовта, много хора да не се заблуждават, че ако ние обичаме всички човеци, обичаме природата, дърветата, връбчетата, мравките и така нататък, по този начин ще се спасим и ще ни се простат греховете. Не е така. Криво се тълкува понекога този стих. Греховете се прощават само по един единствен начин. На кръст. Чрез вяра в Господ Исус Христос. А любовта ще покрие грехове, защото любовта ще докара некои грешни, некои изпаднал. Твоята любов ще го доведе при краката на Исус. Ще го доведе там, за да може Той да се покаи, като Той се покаи, Исус ще му покрие многото грехове и тия грехове ще бъдат заличени. Ще бъдат заличени. Тук говори, между другото, апостол Павел е бил мисионер в Мала Азия, в Понт, Кападокия, днешна Турция. А тия хора там са били езичници. Той не говори, тия неща не се отнасят за евреите, че са живели в такъв разврат, а за такива, които са били, нали, там в тия езически, достатъчно сте живяли тия срамни дела, нали, скотолошство, мъжелошство, лоши помисли, пиянство, срамни гущавки, препивки и на нечестиво идолослужение. Ето, че Господ не благоволява Святия Дух в тия пиршества. По време на комунизма във всяко село и всяко предприятие имаше една зала и се казваше банкетна зала. Тая зала нямаше прозорци. В Долно Камарци имаше такава зала, тя е зад ресторанта и тогавашните управници, понеже бехме приятели с ученици, ме водиха на един такъв банкет. Ония там се потат на полето, жегата ги напекла, а те там затворили се вътре, печени агнете набиват, ядат, пушех се вдига. Банкети! Не го одобря Господ. И моето место не беше там и стана лошо. Стана ми лошо и аз си казвам, извинявайте, айде, излизам. Стана си си излезе. Банкетна зала без прозорци, работниците и трудовото селячество да не види какво правят управници. Ама апостола иска това нещо, християните да ни няма там. Пиянство,
Не може пияни християни. Представете ли, пиян свещени, пиян пастир, да се качи на вода пиян. Какво става? Не върви, не може. Срамни гущавки, срамни гущавки и препивки. Има такива, които по цели нощи, а пък ние по пътя стана дума нещо за това, че за пиенето, понеже в долу Камарци имаше, аз като бех дете, 13 кръчма. 13. И не знам колко кафенета. Кафенеца пие кафе и си играеше на Моникс. Аз съм бил малък там и аз отивам да играя Моникс при тия, при кафеджиите. Обаче хората пиеха по-малко. Дома аз имам и ние такива чашки, ето толкова, не са 5 грама или 10. Колко е една лъжица? Ако е една лъжица, ще напълни чашата. Обаче като дойдоха братята, братушките, руснаците, научиха ги с големите стакани. Голем стакан. И то на екс. И народа се пропи. И аз слушах Медведев, той сега е министър-председател, беше тогава президент, не можем да се справим с алкохол. Това е от векове насаждана такава порочна традиция в Русия. Порочна традиция. Да се пие, да се препива. И ето, тук, писанието, Святия Дух ни предупреждава, че това не му е угодно на Бога. Има такива запои. Дали руснаците може да не пие 5 месеца. И като се запие, после изкара един месец пиян. Тия запои не са угодни на Бога. Нека ме чуят и да разберат тия, които си мислят, нали, че ние сме фарисеи и се правиме много на святи, като не пием. Алкохола е съсипал живота на много хора. Имахме един брат Николай, руснак, и той ми каза, брат Петре, аз 50 години съм сипал отрова в това тяло. Съм сипал отрова, отрова, отрова 50 години. И след това отивам на лекара и викам, болен съм. И той каза, черен дроб болен, бъбреци болни и сега искам от доктора ми да едно хапче и да ме изцери. Ама не може, тая отрова не може да излезе с едно хапче. И ние сме недоволни срещу доктори, да ви, как можем, защо, каква е тази медицина, не могат да ни инцират. И как ще ни инцират, като сме се тровили 30-40 години. Затова ние апелираме, бягайте от алкохола, бягайте от цигарите, бягайте от наркотиците, това са отрови. Това не е за християни. И затова тия хора, които там върват в тая тиня и кал, се чудят защо вие не припкате заедно с тях. Чудят се, когато ни канат на банкет и ние викаме, не, ние не сме по банкети. 72-а година бях в Египет и там ме поканиха на един банкет. Сигурно е било 9 септември или 1 май, някакъв празник. Наредена голяма маса, събрали всички българи от търговското представителство и аз сядам там на масата и става един търговски представител и почва да рецитира някакво стихотворение, в което се подиграва с Господ и с майката на Исус. И аз казах така, а пред мен беше натрупано с разни вкусоти. И аз казах в сърцето си, Господ, а в момента ядех пълна, ядех пъстъци, в момента ядех пъстъци, оставих пъстъци. И казах, Господи, от тая трапеза няма да ям. Ама в сърцето си го казах. И арабите, а един от арабите, който прислужваше, дойде с една такава тава голема и всичко, което беше около мене, го наслага, взема го и го отнесе. Кой му каза на този араб? Бог! От тая трапеза няма да ям. И аз казвам, Рогарио Благоев, мисля, че се казваше търговския представител, мога ли да напусна банкета? Да, той не е задължител. И аз слизам долу в канцеларията, свърши банкета и той, дето рецитираше
стихотворението против майката на Исус и против Исус Христос, тича ризата му отвънка, само пот и прах и кал, и вика: колега, абе, може ли да ми помогнеш? Какво бе, човек? Абе, вика, тия араби са ненормални, бе, на едно кръстовище и от тук свират и от там свират и никой не дава път, вика. И ще да ме притиснат и аз, за да не се удара в един завик, резко и се ударих, вика, в една топола там. Да можеш, вика, да вземеш колата на търговския, да ме изтеглиш, вика, защото е много важна среща. И аз тръгвам и викам: Господи, на тоя ли богохулник сега ще му помага? Но отивам заради тебе, поне си казал: правете добро и на тия, които ви хулят, и на тия, които вършат зло. Отивам! Изтеглихме го, докарахме го до търговство, той замина некъде. На другия ден сутринта идва и вика: абе, колега, имаш ли някакво конопено въже? Викам: за какво ти е, да не си решил да се бесиш? Абе, вика, снощи имах една много важна среща и се върнах в апартамента, нали ме биде къв век, изкъпах се, преоблекох се и тичам там на тая среща и в бързината съм блъснал вратата и съм я затворил и ключовете са вътре. Обаче там вратите не са като нас тук талашитови от картон, а са такива дебели тъбови врати, нема отварят. Но добре, вика, че прозорецът е отворен, от горния етаж да се върви с едно въже, да влежа през прозорица, да си взема ключове. Викам: не имам конопени. При мене, викам, при електрокарите има само стоманени въжета. Ако иска с едно стоманено въже, те вържа. Бегай при уния там, отземе мето струговете, те качват малки детайли и имат конопени въже. Оправи се този човек и след това се разболя. Се разболя от една болест, за която в африканците на хиляда един остава жив. Някакъв такава тропическа болест. И отиде в болница. И тогава, след този случай, аз си седа там в канцеларията и тия араби, които са прислужници в търговското, започнаха да ми носят подаръци. Един ми носи грозде, друг ми носи диня, ама тия дини там също големи като тия сега дето е, ама там като я разрежеш, тя казва: прас, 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 и целата стая замерише на диня. А гроздето е толкова сладко, че като го едеш, едно едеш сладко от грозде. И аз ги питам: чакай, бе, аз не съм родил, какво ми носите тия тук работа? Чакай, така ви. Ние разбрахме, че Питър е човек на Аллах. Как разбрах? Нищо не съм им говорил. Как разбраха? От техна страна се хули, от наша се прославя. Как се прославя? Ето по този начин. Господ си действа. И аз се молих за този човек, молих се за този човек: Господи, от европейците никой не остава. Така ми казаха, те вече го осъдиха, че е умрял. Молих се за него, Господа го изцери, и той ми даде, като тръгнах от там, едно писмо да го занеса на сестра му. И аз постъпих малко нехристиански, мисля, че нещо ме клепе на сестра си, и разпечатах писмото и го прочетах, а той пише на сестра си: това Петър Велев е много добро момче, да го запознае с нашата братовчетка там, да може да се ожена. А той ме рекламира там да ме жени. И унищожи го. Викам: а, няма да и носи това писмо. Мисълта ми е тая. Не се страхувайте, когато реагират нечестивите по някакъв такъв начин. Не се страхувайте. От техна се хвалин, от вас се прославя. От ваша страна се прославя. И те се чудат защо вие не тичате заедно с тях на банкетите, защото за тези банкетите е голема работа. Ядене, пиене, имах приятели, шофьори, на директори, на такива. Като отидат на банкет, съседи на нашата улица живееха такива шофьори. Ние бехме такива като деца, нали, като ученици в така гимназията, се познаваме оттам.
Вика, като отидеме на банкет, уния ядат и пият, а ние багажник, кога го напълниме с коняци, войски, пълниме багажника и зареждаме дома хладилник. И какво е това? Какво е това? Това е живота, нали? Щастието на тия невярващия човек. А Господ, а апостол Петър пише, аз вярвам, че Господ говори святият Дух чрез него, не тичайте там. И затова казвам сега, мен брат Станислав ми се разсърди малко, защото аз се молих за този гей парад, какво да правим, и ми се каза, не се цапай. Не се занимайте с тези работи, не се цапайте, ама ние ще запазим народа ни, нали, да нема гей паради, да нема. Немате работа там. Раздруса ги там в каварна, всека година правят гей паради в каварна и такива рок фестивали. Малко бащински, само ги разклати малко, да се усетят какво правят. И няма да се очуда, ако каварна изчезне и се скрие под морето. С тия гей паради там, по каварна. Нямаме работа там. Ние казваме истината, грях. Сега представете си, двама ангели идват при, трима ангели идват при този Авраам. И му казва, имаш ли роднини в Содом и Гомор? Имам един племенник, Лот. Кажи му да се махва там, защото сме дошли да унищожиме Содом и Гомор и околните грехове, защото има голем поплак, пише така Библията, оплакване, че има страшен разврат там. И сега представете си, Авраам каже на ангели, чакайте сега, ние ще направим един списък и нали, ще се поправят тия там в... Ще стане ли? Но няма да стане. Няма да стане. И ето един праведен ли е Авраам? Праведник ли е? Бог чува молитвите на праведен. И той се моли. И няколко пъти. Ако има 50, ще ги погубиш тия градове. Няма да ги погубиш. Ако има 40, няма да ги погуба. Ако има 20, няма да ги погуба. Ако има 10, няма да ги погуба. Обаче няма 10. Колко имаше? Един Лот. И жена му не беше вред, и зетевете не му повярваха, и дъщерите не му веха. Един праведник. Ако имаше 10, градовете щеха, тия 5 града щеха да бъдат запазени. Има още един случай, когато Бог не чу молитвата на един много праведен човек. И този праведник беше Самуил. Вие знаете от малкия Самуил как Бог му говореше, как го ръководеше, каза там за Или. И когато той плачеше и се молеше за Саул, Бог му каза, млъкни, спри. Няма да го помил. Няма да го помил. Няма да те чуе. Ето един праведник, който Бог не го чу. Защо? Защото Саул не послуша Бога, а непослушанието е равно на магиосничество. И това е най-важното. Да бъдем послушни на Божието Слово и на Божието откровение. И сега аз не смея, сега брат Станислав ме агитирам, аз не смея, след като съм чул, не се цапайте, няма да се занимава с тази работа. Не е наша работа, занимава с гей паради и с... А защо? Защо са на това дередже? Ами писано е Библията защо? Като не искат да познаят истината, Бог ги предаде на извратено. И като не прославиха Бога, пак в първата глава към Римляните казва, едното е към солунците, а другото е към Римляните, първа глава казва, и Бог ги предаде на извратен ум да вършат това, що не прилича мъжелоство, жените и мъжете. Естественото употребление на пола го извратиха в противоестествено. Противоестествено е това, което правят от тези гей паради. Защо? Защото не пожелаха да прославят Бога. Защото не пожелаха да приемат истината за своето спасение. И затова са предадени на такъв извратен ум. И аз не мога да спра Бога за това, което е направил с теб. Единственият начин е
да се покаят. И аз съм сигурен, защото съм свидетел на такива случаи. Хора, които са се покаяли, Бог ги освободи от това извратен ум. И те, един се ожени, има дъщеря, казах ми за този случай, другия ми се обажда от Англия, свободен съм, нямам проблем. След като се покая. Така че това е пътя за освобождаване от тия извратеност. Обаче тия, които ви хулят, ще дават отговор пред оня, който е готов всеки момент да съди и живи и мъртви. Кой е това? Бог. Тия, които ви хулят, те и сега получават шамар. Сега аз не се представам за кой знае какъв светец, обаче аз съм свидетел на хора, които ме похулиха заради Христа, пострадах и то много жестоко. Много жестоко. Един от тях е свещеник, казва в Александър Невски беше, малката бойка ми среща там на улицата и казва, брат Петре, това момиче е излезнало от болницата. Сега бойка я питам, тя ви казва, аз нямам такъв спомен. Бе, къде ви е паметта, бе, хора? И влиза, може да се помолиме за нея, ми викам тук на улицата, така, айде да влеземе там в Александър Невски, бе на ъгъл, че се скриеме там и се помолиме. Тя вика една хемодиализа. Излезнала е малко от болницата, младо момиче. И ние влизаме, отиваме там да се помолиме и пристига един свещеник. Вън! Вън! Сектанти! Вън от тука! И те побегнаха из вратата и аз си стоя. Той продължава да види. Викам, какво се разбикал? Тоя храм да не е на баща ти. Какво викаш? Един старец така отстрани стои и вика, ей, вместо да каните хората, вие ги гоните. Ще ви измете Господото. Ама вие християни ли сте? Ми християни сме, близнали сме да се помолиме. Кво ни гониш? Ама получих информация, че ти си сектант. Ви стига с тези информации, да стига, те не спреха ли тези информации. Мина един месец и аз го казах това там на една сестра в Александър Невски ходи на църквата, и тук иде понекога. И ме среща тая сестра и казва, брат Петре, знаеш какво стана с този свещеник, който те е изгонил? Те е гонил от Александър Невски. Какво? Инфаркт и си замина. Инфаркт и си замина. Той не само мен е гонил. Вън. Какво е това? Вън от църквата. Къде го пише това? Вън. И всички ония, които ви курят и ви хулят и ви курят, нали, християните, да знаете, че ще пострадат. Господ е много ревнив за чадата си. Или ви съчиняват разни лъжи и измами. Измами и лъжи. И пишат доноси. И аз съм го казал много пъти. Тук дойде един младеж и се разплака, рева. Какво бе, кажи бе, какво ревеш, кажи бе. Какво? И написах един донос против тебе и сега ме мъчи някакъв демон, вика, нема мир. Денонощно ме мъчи. Е, какво писах в този донос? Ами писах, че ти говориш от Авона, че руснаците са генетично увредени хора. Ама кога съм го казал, бе, момче? Ма не си го казал, ама аз го написах, вика, за по-интересно. А сега какво да правиш? А моля ти се, бе, аз ти прощавам и към мен не ме е болело това, че си писал там. Ма не може да се пише така. Вижкам, нали ние тук всичко се записва. Как ще кажа аз за руснаците, които има толкова свети руснаци, избити, нали тук ви говоря, 62 хиляди храмове са разрушени, избити маса християни, преследвани, даже в там рапорта на заповедта на Ленин пише, особено баптистите да бъдат преследвани. Какви са тия баптисти? Те са наши брати и сестри. Те са наши. И аз ще кажа, че те са генетично увредени. Това е лъжи. И естествено, че този човек сега се мъчи. Молихме се за него, отиди си, ама не знам какво стана по-натам. Не се яви повече.
Тука ни съветва също да бъдем и странолюбиви. Странолюбиви, когато от друга страна или някакъв странник дойде. И вие знаете, че Лот беше много странолюбив, когато дойдоха там ангелите. Какво направи той? Заповядайте, нали, че ви на госта. Те обаче казаха, не, ние ще спиме на улицата. Той, не, не може да спите на улицата. Покани ги вътре и наистина накрая те се съгласиха. Странно любив и какво стана? Ами изведоха и спасиха него и дъщерите му. И жена му, само че жена му се обърна назад и пише тук стана солен. Стоп. Некои каза стоп от сол, а тук е писано солен. На евдъре. Солен. Стоп, който е солен. И не знам сол ли е, какво ли е, но е станала на стоп. И ангелите му казват на Лот. Бягай, Лот, и спасявай душата си. И сега ние викаме, бягай, Петре, бягай, Иване, бягай, Христо, бягай, Йонке, бягай, Маре, бягай, Норе, бягайте и спасявайте душите. Спасявайте душите си от този свят. Бягайте от тия съблазни изкушения, защото водят към гибел. Странно любими, защото не знаеме, казва апостол Павел, некъде пишеше към Тимотея, че някои, като са посрещнали странници, са посрещнали ангели. Ангели, които са били престанали на човеци. Освен това, Исус казва, който приеме един мой ученик, в името на ученик, ученическа награда ще получи. Който приеме пророк в името на пророк, награда на пророк ще получи. Така че приемайте тия, които идват в Христовото име. Но също така внимавайте, по-натам ние ще видим във второто му послание, внимавайте, защото се появиха и много лъжепророци и лъжеучители. Ние трябва да внимаваме какво ни носят тия гости. Какво ни носят тия гости. Дали ни носят истината или носят лъжа? Такъв един гост, той е покоен сега, пророк, на голяма почет беше във Божица. От там плевенските села, тия дъбниците беше. Аз чувам, на село съм, копам там в градината и чувам, Святия Дух ми каза, тая вечер ще дойде един пророк от дома ти, аз не съм го пращал. И аз казах, няма да си хода тогава, нека дойде пророка и да си ходи. Обаче пророка упорит. Отивам си на другия ден и пророка пристига с брат Атанас Ризов от Бургас, той го води. Брат Петре, той брат е пророк, иска да ти каже нещо, има откровение за теб. Той свали куглата, шапката, застана мирно, за мен една така на много мирен. И започна да говори. Вчера, вика, бех. Отидах сутринта за дърва, обаче един ангел застана пред кравите и каза, връщай се веднага, взимай влака и отивай в София, в Младост, блок, еди кой си, еди кво си, да намериш Петър Велев. И аз, вика, зарезах, върнах се, вземах влака и бахме с Наско. Вчера, вика, ама теб те нема. А викам, ангела, не е ли знаял, че ме нема, ами те, поне не те оставя да си набереш дървата. Ми не знам. Викам, аз знам. Аз си сложи ръката на сърце. Ако излезеш, ще паднеш мъртъв тук, като Анани и Сапфира. Питам те, Божието им. Ще свършиш името на Бога с лъжа. Ангела ли те прати, бе? Той вика, моля ти се, брат Петър, прощавай ми. Че кво да ти прощавам? А вечените там от Божия църква викат, абе дай това да го оженим и кажи, че един ангел е казал да се ожени за Снежана. Абе така ли ще ме жените ми? Абе, аз съм пророк. Кво да го правиш? Да го приема ли за пророк? И нема да го приема. Не мога да го приема. Това е положението. Затова трябва да внимавам.
Да бъдем странно любими. Ето идват хора, но като носят някакво друго учение, не може да ги приеме. А ще ги уважиме като човеци, обаче няма да се съгласявам. Нали, пратиха там брат Павел, прати долу в дружба двама, един краси жена му и още един. Бог ни праща тука, ти излизаш от Амона, ние ще проповядваме. И почнаха пред Амона да се кълчат. Викам, айде, млъквайте, тука не е кабаре, млъквайте. Ти, бе, ти, като си възрастен, си много зелен, бик. Много съм зелен. Пратил го да ни насажда тия рок фестивали и рок танци. Нема да стане тук, на това място нема да стане. Вие съгласни ли сте да оди играят рок? Не сме се, ви има си там рок концерти, вървете там. Обаче аз ви казвам, не е мястото на християните там на тия концерти. Не е мястото там. И тия мантри, които ги повтарят някои църкви, повтаря едно изречение по 100 пъти и не знае какво чете там и какво пее. И го забрави и тогава мозъка, малкият мозък, който контролира мислите, защото мисли може да ни подава Господ, може да ни подаде и дявола мисли. И когато се изпаднеш в това състояние и мозъка се измори и вече не слуша какво говори дявола, ще ти прокара някаква мисли и ти я глъташ и почваш да се чудиш дали от Бога, дали не от Бога. И така някои хора са за обладани. По тия рок концерти, нямате работа там, нямате работа. Ето тук Милето ще ви каже, тя ходи на някакви рок концерти и после закъса. Нямаме работа християните. Какво ще чуеш там? Луп, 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 то ти разбива мозък. Това, то е с цел да ти... Нямаме работа при тях. Обаче, ако ви корят за Христово име, блажени сте. Защото Духът на славата и Божия Дух почива върху вас. От тяхна страна Той бива хулен, а от ваше прославя. Затова ви хулят. Затова ви хулят. Затова реагират някои хора. Тази хора, има хора тук, Николай. Али, помните тук, като бехме, вика, мразете, мразя и Димчо, мразят. Димитър. И духа му казал, ако вземеш това шило и го забиеш корема на Димчо, вика, въпада ще те сложа на по-леко место, да не си на най-тежко. И той си го казва. И тук излезе и срещу мене, вика, мразете, защо ме мразиш? Защо ме мразиш, бе, Димитър, аз се моля за тебе, пости ме, моли ми се за теб, Бог да те освободи, а ти ме мразиш. Не е той, а духа на Антихриста ме мрази. Който е в него, той ни мрази. Духа на Антихриста. Нали, казвал съм и този случай, един по-зле полковник, който го попитах, обичаш ли Исус Христос? Той вика, мразя го, мразя вашия Христос. И защо го мразиш? Какво ти е направил? А защо го мразиш? Защото в него е духа на Антихриста, затова го мразиш. Това е положението. Той не знае за кого. И после съм говорил с него, защо? И казва, на 6 месеци съм, от 6 годишен, не 6 месеци, 6 годишен, ме вкараха, вика, в Суворовско училище. И от тогава до сега ми се говори, че най-големият враг на партията е църква. А как ще е най-големият бе човек? Ами Кирил и Методи врагове ли са на църквата? Ами тия просветители там, как може да говориш това, че цял живот ти не можеш и да разсъждаваш? Те могат да ти говорят. Те могат да ти говорят, че са на партията, ама не и на България. Най-големите врагове били християните и те били такива американски шпиони. Американски шпиони, викам Васил Левски, американски шпиони ли? И така, защо го мразят? Защото в тях е духа на Антихриста. Това е положението. Духа на Антихриста мрази Христос. И той ще мрази неговите. Ще мрази неговите. Ще ги мрази. И ние се чудим, защо ни мразят. И ще ни мразят.
Това е положението. Да знаете, за да не се чудите. И затова тия предупреждения апостол Петър ги праща, нали, за първите християни в Мала Азия, но се отнасят и до нас. Но никой от вас да не страда като убиец, крадец, злосторник или посегател на чужди. Никой от нас. Или както ние говорехме вече, нали, да проповядваме, но със живота си, защото хората около нас ни наблюдават. И когато, ако страда като християнин, да не срамува, а да прославя Бога за такава участ. Защото как се прославя Бога? Когато ние страдаме или ни хулят, какво става тогава? Човеците виждат какви хора сме и с делата си, и с поведението си, и се прославя Бог. Обаче, ако ние тичаме в крайния разврат като тях и казваме, аз съм християнин, тогава какво става? Тогава се безчести Бога. И казват, абе, къв християнин е той? Той е крадец, разбойник, той е мафиот, той е такъв, еди какъв си, какъв християнин е, той е разбойник. И по този начин се хули Божието име. И ние ще отговаряме за поведението си. Ще отговаряме, ако така постъпваме. И тук има едно предупреждение, че ако праведникът едва се спасява, нечестивия и грешният ден ще се яви. Праведникът едва се спасява. Как се спасява? По милост. Дойдоха при него учениците и го питат. Ако такива са задълженията на човека, тогава кой може да спаси? Помните ли кой му отговори Исус? Никой. Никой не може да се спаси. Със свои си усилия не може да се спаси. Тогава какво трябва да направи това, дето не може да спаси? Да потърси спасител. И спасителя ще му помогне и той ще се спаси. Ние се молим за един брат Иван от Германия. И той ми се обади с нощи и казва, че е сънувал някакъв странен сън. Сънувал, че се намира някакво поле, между поле и планина, обаче цялото е в кал. И такива купчини кал. И хората, които върват из полето, целите са в кал. Целите са в кал и в тиня. И той се чуди какво означава това. И аз му казвам, това означава, че света е пълен с грях и тия хора не са повярвали и не са очистени от греховете си. А ти си облечен и живееш в този свят. И ви казвам още един пример. Един брат Димитър се казваш, мисля от Баптистката църква, вика брат Петър, мъча се да не греша. И от сутринта си имам решение, няма да греша. И айде, пак нещо допуска. И вечерта се кая и викам, Господи, нищо не става от мене, нищо не става. Мъча се да не греша и пак греша. И той му показал един сън, че се намира на площада пред Александър Невски, там площада, обаче върви кална река от кал. И той търси къде да стъпи, тук или там, обаче не може. Обувките му накаляни, панталоните тук-там накаляни. И като гледа из площада, хората върват и пляскат из калта и целите са се наплескали от главите до краката. И Господ му проговаря, виждам старанието, но ти живееш такова обкръжение. Ти живееш такова обкръжение, стараеш се, ама не може. Цапаш се. Докато той вижда нашето старание да не грешим. А ние, които пляскат из калта, те са се оплескали. Те са се наплескали до такава степен, че само искрено покаяние може да ги умие и да ги очисти.
И затова къде ще седене нечестивия? Къде ще седене грешника, който не иска спасител, който не иска да бъде спасен? Защото време е да почне съда от Божия дом. Ако пък почне първо от нас, какъв ли ще е края на ония, които се не покоряват на Божието Евангелие? Ако започне от нас. Сега аз тая нощ сънувах един сън. Нямам намерение да укорявам никого. Обаче съм длъжен да го кажа. Знам, че ще обида някои хора. На времето ми беше казано, иди в църквата на Бачо Киро и кази, че в църквата има грях. И аз казах, веднага ме извика канцеларията, какво говориш глупости ти бе? В тебе няма ли грях? Но има. И ми тогава ми трябва да се очисти от мен и от църквата. И няма какво да го крия. Греха беше това. Каза ми се първо да отиде да кажа на пастирите, предлагат ми пари от чужбина, не ги пипайте, защото зло ще влезне с тия пари в църква. Те ми извикаха там пред Авона. Кой ти каза за тия пари на тебе? Викам, не знам никакви пари, бе. Казва ми се да дойде и да ви кажа да не пипате парите от чужбина, защото ще влезне зло в църквата. Я го повтори. Да викам, 10 пъти мога да ти го повторя. И сега го помня, толкова години мина. Добре. Добре, благодаря. И после пастира се качва на абоника. Дошъл един тук да ме плаши, понеже ми се каза да не пипат парите, защото пипнат ли парите, тоя дето ги вземи ще умре. Дошъл един да ме плаши, ама аз съм жив. Значи, охо, той е прибрал. И злото дойде, че натикаха хората в затвора. От тия пари са били белязани, изловиха ги и пастирите в затвор. И в тоя затвор и на тоя процес беше осъден и пастир Георги Тодоров, пастира на Великотърновската църква. И така този човек си отиде, а той ми каза преди да влезе в затвора, вземах пари за 4 гуми, да си купа 4 гуми на колата, защото пътува ми цяла България и гумите са на галоши. Обаче Бог каза, не пипайте пари. Те ги пипнаха и после ме строиха там да мълча и да не се обажда. Обаче аз се обаждам. Сега. Миналата нощ сънува, че тая църква има успореден салон, още един. Обаче той фактически от другата страна, вратите са една до друга. И аз държа в ръката си една лопатка, такъв параш, и търся метла, за да помета малко църква. Но нема метла. И казвам, ще отида в другата църква и ще поискам от тях да ми дадат метла. Като разбирам, че другата църква е на брат Павел Игнатов. Божия църква, техната. Отварям вратата, обаче вътре е мрак, тъмнина. И питам, какво става? И се чува един глас, който казва, няма ток. Няма ток. А друг глас отговаря, като няма ток, не можем ли да пеем? И аз се сетих сега на сестра Ваня, искаме да купуваме такива калорифери, ама ако зимата, ако спре тока, какво ще правим тогава, ако спре тока? Значи тогава трябва да купуваме пак и такъв генератор, някакъв, да може да произвеждаме ток. Но тук работата е друга, има някаква тъмнина, нека ми се сърдат сестрите и братята, брат Павел да ми се сърди колко иска. Това виждам, това казвам. Вътре е мрак. И не само хората не ги виждам, а ги виждам като силуети. Като силуети. И една млада жена, така, защото тя на вратата, така я видях, в малко светлина, непозната, ми подаде два ключа, вързани с един канап. Заповядай, брат Петре.
Не знам какво означават тия ключове. Ако някой има тълкование или знае какво символизира ключа, не знам. Какво трябва да направим? Да се молим за Църква Божия. Какво представлява тъмнината? И когато разсъждаваш за тъмнината, Писанието казва, който мрази брат си е в тъмнина и не знае къде отива, защото тъмнината е заслепила очите му. И той не знае къде върви. Който мрази брат си, който мрази, кой когото мрази, не знам. Другата тъмнина е неверието. Неверието е тъмнина и мрак. И хората, които не верват, се намират в мрак и в тъмнина. И когато разсъждавах така, си казах в себе си, Господи, явно там нещо вярата е оскудяла, а и любовта е малко, ама поне си имат надежда. Имат си надежда за вечния живот. И тогава в мен дойдоха тия думи. Надежда всяка оставете тук. Знаете ли къде са тия думи? От вътрешната страна на ада. Данте има видение, като влиза в ада, отвътре пише. Надежда всяка оставете тук. Положението на Божия църква е критично и аз ви моля във вашите лични молитви се молете за Божия църква. Или за тая християнска Божия църква. Те как се водят на брат Павел? Божия църква в България или нещо? Абе, знаете за кой става дума. Така че да се молиме, Господи, светлина! Светлина! Защото идват до мен и такива информации, че там се проповядва против нас, че ние тук на Болена Ливада сме законници и проповядваме закона. Аз обаче не искам да бъда беззаконник. По-добре да съм законник, отколко беззаконник. И какви законници сме? Какви закони ви нареждаме? Какво ви нареждаме? Какви закони? Кърпите, нали? Покривал. Ми ако искате, си слагайте. Това не е закон, не ви казвам, но ви казвам, че за ваше добро е да се покриват. А ние не сме го изписали това от Стария Завет, а то го пише в Новия Завет. Жената, когато се покрива, когато се моли или пророкува да се покрива. Какво страшно има в това? Законници сме били, защото сме пеяли стари религиозни песни. Кои са тия стари религиозни? Какво значи религиозни песни? Между другото има голяма заблуда, защото хората считат, че религиозните хора това са фарисеите, нали? Те са били религиозни. Думата религия означава връзка с Бога, обратна връзка с Бога. Тоест хората, които са религиозни, те имат връзка с Бога, директна връзка с Бога. И ние за това се молим. За това казва и брат Иван. Не ме интересува философията, интересува ме да усета Святия Дух да ме посети и да ме изпълни. И аз това ме интересува. И ние го усещаме, когато ни посети и викаме Алилуя. Защо викаме Алилуя? Защото идва нещо благо, нещо сладко, нещо приятно върху нас. Нали? И какво е това? Ми помазанието на Святия Дух. Това законност ли? Нека се молим и за тия хора, Господ да ги благослови. Нека те да говорят против нас, а пък ние ще се молим и за тях и да видим кой ще извърши Божията воля. Другото нещо, което ми се каза за тия подписи, не се цапайте. Не се цапайте, нямаме работа нито на гей парадите, нито при гейове, защото много хора ги подценяват тия неща, но това са бесове. Тия бесове ще влезат във вас. И ще почне да ви тормозат и да ви мъчат и се чудите какво да правите. Немате работа там. Нито на гей парад, нито на контра гей парад. Немате работа. Не е наша работа, се занимаваме с тази работа. Господ каза за Содом и Гомор. Осъдени са. Единственият начин е да се покаят, да се върнат
при началника на живота. И за това нека ми се сърдат и брат Линиян, и другия там брат от Варна, и който иска да ми се сърди, аз ще се покоря на това откровение. Не се сапайте. Не отивайте и не се разправите с те. Нямаме работа сега да отидем в Содом и говори там, ама те там погиват. Те не знаят ли, че погиват? Содом и Гомор не знаеха ли, че ще погиват? Знаят. И тъй ония, които страдат по Божията воля, нека предадат Нему, като наверен Създател, душите си, правейки добро. Душите си. Казах и миналия път за едно момче, което в Германия го насилват да стане член на някаква сатанинска секта. И там шефа на сектата му каза: ей, даваш ли си сметка, че ние можем и да те убием? А той му отговаря: а вие давате ли си сметка, че аз мога и да умра за Христос? Че това не ме плаши. Не ме плаши, защото Исус каза: не се плашете от тия, които убиват. Тялото на душата нищо не мога да стане. Но ще ви кажа от кого да се плаща. От това, който след като убие, тялото може душата да хвърли в огнения пъкъл. Може. Той има тая власт. И затова, когато ми казаха, че ще ме пратят в затвора, 7 години затвор са ми приготвили, аз се усмихнах и казвам: о, много хубаво! Значи там ще ми осигурите 7 години храна, облекло, осветление, отопление, квартира, всичко ми е сигурно. По толкова страшно има. И после там един служител на МВР в младост е срещна и вика: Петре, ти с какво се отопляваш? Вика: какво са аз се отоплявам? Каквото ти се отопляваш, това се отоплявам и аз. А те са мислили, че аз нямам отопление. И там ще ми намерят, нали знаете тия, къде е еди кой си? Ами на топло е. На топло. Нема страшно. Човек извърши убийство, осъдят го на 10 години, живее там затвора 5 години, лежи, освободят го и пак живее. Нема страшно, не се бойте, ако ви плашат. Нема страшно, но страха е голямата работа. Страха. И така, предаваме душите си на Исус и се стараем да вършим добро. Всякакъв вид добро. Да помагаме ония, които са боли, боси, гладни. Тие, които са немощни. Имаме ли възможност да помагаме? Имаме. Имаме и можем да помагаме. Добре. Това е 4-та глава. Ако сме живи и здрави, ще продължим 5-та глава. Сега брат Христо иска, предлага да разглеждаме по предмети Библията. Кой? По предмети, нали ти каза това? Ти каза някаква сестра, брате. А? Ти каза, че някаква сестра ти е казал това. Ама ти после ти нещо предложи. Аз казах, че това нещо аз си го правя за мене си. А, ти си го правиш за себе по предмети. Има и такава Библия по предмети. И понеже ние вторник идва цяло малко хора. Тук някой път 15, някой път 30, някой... Да стане така, че в събота да продължаваме наред, а вторник може да почнем по предмети. За молитвата, за поста, за други неща. Защото вторник е повече молитвено събрани. Да. Брат Петре, ти имаш заповед на това служение, което ти е казал. Кой съм аз да ти променя служение? Ама ние променя, ние си продължаваме наред. Но събота. Събота. Така че другата събота, ако ще, Бог ще продължим с 4-та глава. 5-та глава. Сега гледахме 4-та. Тя е много мънинка, ама ще караме наред по една глава. Има какво да се проповядва, има какво да се говори. За слава Божия. Сега ще ви помоля, ако някой има на сърце да прослави Бога, ние ще се радваме заедно.
Брати и сестри, молете се за свекърва ми Малинка. Бог да я освободи от дух на страх, въображение и депресия. Малинка има страх. Имало е нещо окултно, за да има страх. Брати и сестри, да се молиме за моето семейство, за Деляна. Бог да я благослови с работа. За Петър, Бог да му помогне да си вземе изпити. За Борис, Бог да му даде постоянна работа. Бог да им дава Божия разум, да не грешат. Благодаря на Бога и на всички. Тази молитва е отправена към Господа от фолклорната група и неделните ръководители. Амин. Сестра в Господа, алилуя. Читалище Искра да се представи блестящо на фестивала в Италия. Благодаря ти, Господи. Амин. Ами нека се представи. Читалището ще прославят танците, народните песни и танци, ама ако има кукери и други глупости, не знам как се прослави и Господ как ще им помогне. Защото в тия читалища се учат и работи, които не са заучени. Кукерски, тестинарски, ходене по въгнените, опази ме Господ, аз бех, току-що бех завършил образованието си, отидахме на Златните пясъци и там дошли такива нестинари. И ние отидахме, платихме, доста голема сума беше да гледаме нестинари там да ходят по огъня. Обаче взимаха ни парите, а нестинарите не дойдоха. Народът се развика, тогава айдуци, кръци, мушетки, върщайте ни парите, обаче парите не ни върнаха. Но Господ ме опазил да не ги гледам нестинарите, защото е възможно тия нестинари да ги водат разни духове. Брате и сестри в Господа, моля ви да се помолиме за изцеление. Благодаря ви, сестра в Господа, за самата сестра ще се помолим. Господи, ти, Господи, си най-праведният съдя. Моля те, докосни се до директорката и първата учителка на моята внучка, която е била уволнена дисциплинарно. Оставям те в Твоите ръце. Благодаря ти, алилуя. Наистина Господ да се намеси, но Бог е праведен съдя. Ако внучката ви е извършила някакво престъпление, Господ е допуснал това наказание. Но ако тя е несправедлива, уволнена поради клевети или друга причина, Господ е силен да я възстанови. И да тая директорка да я смъмре. Да се молим за домовете ни, деца, внуци, правнуци. Амин, алилуя, сестра Динка. Ще се молим и за всички домове. Любомир, студент трета година, да му даде мъдрост за успешно вземане на отложените изпити. Сестра в Господа, алилуя. Благодаря ти, Господи. Амин. И тук има един списък, който го четем всяка събота. И там имаше едно откровение, че като не ги четеме, Господ се сърди, иска да се четат. Какво стана с работата там на трамвай 22 и 21 в химическо чисто? Има ли човек? Не. Значи искате работа, която ви се предложи, не ви хареса. Ако има, ето народа казва,
на баницата мекото и на работата лекото, но нема леко. Ние сме призвани да работиме и колко повече се трудиш, повече живееш. Така, Иван е в Германия, той ми каза за това откровение, за тая кал и за тия човеци, които са оплескани в кал. Това са хората, които са в света, да не се чудиме, че те са в това състояние. Да се молим за съпругата му Пепа, за Стоян, за Йорданка, за Иван, за Мартин, Петър. Да се молим за Здравко, Веселин, Кристина, Емануела, Пенка, Димитър, Николай, Кристина, Радостина от шизофрения. Елия, Наташа, Симеонка, Севдалина, Полина, Мария, щитовидни жлези, Тодор, Ана, Цонка, Лео, Петя, Нина, Надя, Цонка, диабета, какво става? Добре ли? Ще дам свидетелство. Добре, кажи, кажи. Преди два дена бях на проповед, защото през три месеца се прави. Но тъй като вчера петък и нямаше възможност да видите резултата, като първия стана на дълга 5,2. Това е съвсем нормално. Да. Вярвам, че и другите стойности ще бъдат добре, защото имам такова уверение и убеждение, че Бог ме изцеля. А третия? Втория и третия, да, ще ги получа в понеделник. Още не го знам. Да. Добре. Господ да бъде с теб. Атанас, Радославка, Рачко, Илия, Евга. Евга почина. Ариана, дай да здрасти, бебе. Туморни ракови образования. Адриан от Брюксел, нямаме новини. Няма. Йосиф Израел. Татяна Стояни Даниел. Йонка. И Русица. Петя. Славчо. Валя. В Лион. Кавина. В Англия. Ние се молим отдавна за тех. Най-после дядо и, т.е. баща и е започнала работа, а дядо и баба и са се изкарали, баба и била много духовна евангелистка, изгонила мъжа си да отиде да живее в Враца, той за малко се е напил. И сега предния ден, предното събрание говорихме какви трябва да бъдат мъжете, да спечелят мъжете. Не да ги гонят и да им се карат, а да им прислугват, да ги спечелят за вяра. Аз го познавам този човек, той каза, че е вярващ, стабилен човек, ама нещо, тя иска да бъде много духовен, а той не може да е чак толкова духовен. За Атанас и Димитър, за Боримира, Жана, Любомила, Ели, да се молиме да ги освободи дух на лакомия. За Ради има разширени вени, за Иво от Бирмингам и целия му дом и род, за Виолета Пъвреци, Мария, страхова невроза, Мартин, синдром на Даун, Стилиана, аутизъм, Йорданка, Йордан, краката и говора, другия Йордан в Пещера, Ивана, Лидана, Надежда, Мария, за сила и мир в дома им, брат Сашо, Александър от Горна Раковица, за мир в рода му, в дома му, Стамен, Соня, Стояна, Лайсана, Цветелина и други за задомояване, Йовка от Ямбол, предстои операция, Русица, оперирана от рак, Мариана, здрастя, Господ да бъде с нея, Павел Захария в
проблеми с алкохола, Хаджи Иван Черния, Мария в Германия, сега баща и си, скоро ще се върне с проблеми с зъбите, Роберт, освобождаване от дрогата, Недялко Тане и Дебора, дух на, на съвършено духовно и физическо здраве. Вие знаете това детенци, дето от Италия не можеше да расте и се даде видение на тази сън на баща му, да му се направи изследване на хормоните. И така аз имах пък един сън, че едно такова джужене къв дух ме заплашва там, ама си отива. Минава. Отива се този дух. Лекарите бяха казали, че ако не беше разкрито това заболяване на детето, то нямаше да порасте, щеше да остане малко дете. И затова родителите са много благодарни на нашето събрание и на молитвите за Дебора. Доктор Камодека, това е лекарката, която знае тая история с Дебора, и е пожелала ние, нашето събрание, да се молим и за нея, съпруга и за дъщеря й. Брат Димитър, свещеник в САЩ, с многото проблеми. Не знам, чувал ли си с него нещо? Не, не съм говорил. Последния месец не съм говорил, ще да му пише нещо, просто време да му гадам. От време на време, да. Сестра Марта и Николай, сестра Марта ми се обажда всеки ден, моля ми се, молете се за Николай, молете се за Николай. Явно има такива психични проблеми, да се молим за вероучение, за защита на християните. Сестра Берка, Светелина вече не я е страх от пътуване. А? Пакете се. Обаче Анелия си е вземала държавни изпити. Да се молим за Надя, сестра Надя има диабет. За Йоана, за работата й, има проблем в работата, нещо и пречи там в бизнеса. Господ да я защити. Сестра Вили, болки в колената, това е бележка от миналия път. За мир и разбирателство в християнските домове. Да се молим и за Георги, който има рак на хранопровода. Той е опериран от рак на тези отделителната система, тия пътища. И ракът там е бил, всичко е добре, но сега се е получил и рак на хранопровода. И неговата сестра, значи ще донесе дрешка да се помолим. Но я чувам и я виждам сега, може би тя ще се обади във вторник. Ето тия хора са пожелали да се молим за тях, заедно с другите. Господ ги чува, Господ ги знае. Господ ги знае да се молим. Некои хора се оплакват от нападения, духовни нападения. Сестра Марта също се оплаква за техния дом. Обади се той е брат от Германия, че майка му се е прибрала тук от Германия, намерила из къщата яйца. Какво да правим с тези яйца? Пускате ги, хвърляте ги в течаща вода или в огън. И казвате, плановете на дявола и на магиосниците да бъдат съсипани. Също се оплакат, че са появили някакви сърбежи по тялото. Вие си спомняте тук, аз имах едно откровение, че ето тук застана един мъж и каза, ако получите сърбежи по тялото, сложете ръката си на мястото на сърбежите и кажете, магиоснически духове, в името на Отец, Син и Святия Дух ви заповядвам, напуснете тялото ми и идете там, откъдето сте изпратени. Това чувам, това казвам. В момента чувствам, че има някаква радиация. Господ ми е дал да познавам кога има радиация. Дали е във въздуха, къде е, не знам.
но нека враговете да знаят, че и ние знаем, че има радиация. Господ да ги смъмре. Намерих в обувката си едно е толкова големо парче желязо отдолу, вътре в обувката. Абе, кога да обуваме тоя, обиваме тоя крак, върлих това желязо, ходих на село Варнак и сега намерих още едно в същия, обувка. Какво слагат там в обувката? Вистия железа. Няма да стане. Това дето го мислят. Нещо слагат там. Какво слагат, те си знаят. Но тия яйца ги слагат в гробищата, ги зарабят, седат 48 часа в гробища и после ми ги слагат по домовете да ви осквернат и клетвите, които те ви кълнат, да ви хванат. Няма да стане. Няма да стане, защото Господ казва, както хвъркне връбче и прелети лястовица, така клетвите на магиосниците няма да ви достигнат. Няма да ви достигнат. Напротив, те, които ви кълнат, християните, ще попаднат под проклятие, понеже ние сме усиновени чада, синове и дъщери на Авраам, чрез Исус Христос. И сме деца Божи. Някаква песен имаше там. Колко е... Колко е хубаво ли да бъдеш... Всички да сме в едно. Не. Колко е хубаво да бъдеш Божие чадо. Божие чадо. Колко е... Колко е чудно да си Божие дете или Божие чадо. Чудно е. Защо? Защото посегат на децата на Бога. И какво ще се случи с тия магиоти? Ами свет ще им се завие. Това ще им се случи. Горко им. Затова не се бойте, нали, този, който ми се обади, да не се плаши и тия яйца да ги пърли там в гробищата, защото, защо да ми разказвам сега за Светлана, след като Светлана почива, отиват от тях една екстрасенска, а не може християните да се допитваме до екстрасенс. И тя баба ми разказва, зема, вика, един картон, носи един картон, разви го, черта, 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 нещо дръска, веда вече в картон и казва, Светлана, не е починало бъбречен достатъчно, а е починало от магия. И сега ние ще разтуриме магията. Дайте ми едно яйце, ще го заровиме в гроба на Светлана, ще го вземеме оттам и после ще направим така, че Светлана да се прероди в дете на сестра. И това са наши сестри, които ходят по църквите. Ма викам, как мое бе, изгонете я тая бе, как може да я слушате? И какво стана? Еми стана, вика, занесохме яйцето, служихме в гробища, 48 часа, дадохме яйцето на нея и Наташа катастрофира и загина. Кога ще стане това? Когато се съгласиш на техните глупости. А задачата е да седи 48 часа в гроба, за да може, като го пипнеш, после да се оскверниш. Защото като пипаш нещо, което е в гробищата, се оскверняваш. До вечерта си не чист, се измиеш. И затова внимавайте с тия яйца, пърлите ги в огън или в течаща вода и казвайте тия думи. Каквото са наричали, върху, назад върху тях. Не бойте се от магиосите. Добре, сега ако никой има да прослави Бога, брат Христо казва и аз ще седна малко да отдъхна. Нали нямате нищо проблем? През изтеклите седмици, особено последната, участвах в бутането на една стара сграда и вадене на материал. Както се бута сградата, падат дървета конструкции и пироните те се ръчат. И аз се мога, но спри да не настъпа някой пирон. И там други двама настъпиха и аз викам, бе, трябваше да се помолите, бе, и да може настъпа. Благодаря Бога, че ме опази да не настъпа някой пирон.
И благодаря, че ми помагаше и, и тия хора там, когато имаше едно видение, че имам една голема нива, разорана, и аз нещо там продължавам гора. Разорана нива, защото всеки от тия там строители преминал през някакво премеждие и викаме, има някаква сила, има някаква сила, вика, гледам да правя добро. Викам добро, преди, ама не е достатъчно, да знаеш. Да не се хвала, ако се хвала с Господа да се хвала. Е, да, добре е това, да пример да може да се благовества, когато има такива случаи да кажат, има нужда спасител имаш. Ами прави добро, ама имаш нужда спасител. Панала на един от върху, той е едно голямо платно панало върху врата, както на това брат, приятел, който те просто те е фърлил, но теб те спазвам, а него не го опазил. Викам пек, не знам колко време, 4 месеца, вика не мога да пазя да го веси. Изявахме си татуирал тук на едната ръка, един кръст и дере кръце в молитва. Викам, това добре го носиш кръста, но викам, трябва да се молиш. Така, да не занявам за събранието си, че неща, хора всекакви, всички се души за спасение. Използвам случая да издигна моите проблеми, те са в 7 области и в тази папка просто ги знае. Има ли друг някой, който да прослави Бога? Аз искам да благодаря на Господа и да прослава Господа. Тук преди известно време се молихме за Бог да ми изтри очите. Да, типа. Сега вече въобще не мога ползвам очилата, които чета книга, надалече, на телевизия. Благодаря на Господа, че ме изтрил. Искам само да се помолим за мене, съвършено и в двете очи да върши изцеление. Амин. Не мога да ползвам очила. Тие, дето сега съм чел, за четен, особено на книга, трябва и така близко да чета. Добре, друг, да послави Бога. Ели пак да... Не виждам. Искам да благодаря на Бога. Бях в много близък контакт с човек, който е заразно болен. И аз не мога, нямам какво да направя за човешки, няма как да се предпаза. Благодаря на Бога, че толкова време мина, няма никакви симптоми, нещо за мен да ми е повлияло. Слава на Бога. Слава на Бога. Ами да, колко би убеждал, че ми пада. Имам една това. Тук преди може месец. Носих една песня, християнски песни, пресима на Господа Горинична. Поискаха ми я за няколко дена само и това беше до там. Моля сестрата, която я взела, нека да видя вкъщи, какво има, да ми я върне. Това ми е единствения земкрай. Просто не е хубаво. Взимаме назаем, не искаме назаем, какво се не ги връщаме. Било то книга или било то снар или каквото е било. Забравила си. Аз съм забравила точно, тя беше жената, но беше тук на църквата, аз съм я дала и дала съм я на заем за няколко дена и вече не ми се върна. Ами може да я няма сега тук, сестрата, ама мах повтара и следващия път. И една нужда съм да предложа, тук слушам за Ислямска държава, че започва да атакуват Югославия, нашите седи са. Да, ти да. Все пак да се молим, това са си хора демонизирани. Които желаят да проливат само кръв. Нека да се молим Бог за опази България. Амин. Амин. Благословия Бог, преди два дни ставам се стремена Господ Исус Христос и въпреки тежката загуба Бог дава на цялото ми семейство съвършение. Нищо да му благодарим. Благословен ти ми. Колкото за представите, имам идеята, след като свършиме с науките, ще се обявим средци за повече представки. Така че някои изключено в съдлужчика. Това са представки, нека да ги има, нека да ги пее, чак колко не се преценяваме, ще видим какво може да направим и да ги умножим. Да ги умножим. Тази признато не е от тога. Аз съм измавал от Божия църква от хора, които я пазят 40 години и е презливана на сердце. Какъв формат? И само един екземпляр. Само един екземпляр. Това са много, много стари чести. И аз това е правец. Но се надявам да има някакъв съдъс да се върне. Да. Искам да кажа, че имам още проблеми. Още не съм се обявил пенсията от чужбина. Там някакви документи, проблеми. Мога се Бог да разреши. Да се обявят нещата за сега. Ще да видим проблеми.
Между другото, мина през много проблеми, много изпитания и се чувствам много зле. От доста време. Сам даже помоли брат Петър да ходя там, към него се спестивали, да се моля нещо, да му освободи Господ. Но слушах там Пламен Петров, тези освободителните молитви, но не само това, самия аз си моля. И допълвам. И където виждам, че ме засяга Господ, изхвърлям. Моля се, чета словото в същото време, не само това, нали? В същото време ходя на църква. Други хора моля да ме подкрепят в молитва. И погледът ми беше просто напрегнат. Не мога да си освободя погледа от напрежение. Вече като лега напрежение мога да заспа. Но благодаря на Бога, тук от два дена тя ще натрига. Ти много засили в тая насока, само това, ама аз така се почувствам и от два дена благодаря на Бога просветен. Оттегли си, получих мир. И веднага видео да разкоментим и кашлята. Ама нещо, ще се родя, аз съм мир. Вярвам на Бога. Просто да ми благослови. За майка ми вчера взема. Чувствам се, излезех това, пък преди това се оплаках, тя да се моли за мен. Помолих се за нея, днес ми се обадих. Да знаеш, че като се помолихме, край. Чувствам се много добре. Да ти е напрежение и да те ти бар Петър се оплакваш от друго замайване. Идват разни напрежения, идват демони, които ми атакуват. Но това е нормално, това е духовна борба. Това е духовната борба. Трябва да ги приемем и просто да ни помага да се молим. Търсете молитви, търсете, четете повече словото, стигна до две-три заключения. Едното. Пак от интернет ги свалих тия неща, да се молим повече на друг друг. Шуме, защото когато се молим на друг, нашия език. Най-правилно се молим. Ние малко го практикуваме това. След това, четене на словото. Словото, да е. Словото стана път и притваряше между нас. Исус Христос, Бог е в Словото, Святи Духи, Словото е написано ще. И отричане от тези, което е, вършение на добри дела. И тези неща правят едно съчетание, което да можем да излезе. И Словото, колкото повече отчета, аз някакъв натурален, зачета се мъчал, здраве, няма, толкова е. Но ми става добре, приятно ми е. И Господ да ни помогне. Благодаря на Бога, вярвам, че моите неща се разрешат от тях. Така, там една ръка се вдига. Първо да кажа, да не забравя. Една душа, тя е на сестра ми там в Петрич, в едно село при Печене. Тя е християнка, майката и дъщерята е болна от много лоша болест. Тук се казва Висотия, че е по-лоша от рак. Нещо на дикама, кажи точно с глаза, как да кажа. Тя каза ми на добрешен търни за нещо, там по-лошо било от рак. Да се молим, искам да кажа, моята снага всичко в повечето от това, знаете, че е от Адвентната църква. Тя не приема нашите всичко, което не е. Казва, че ние сме съдявали. Обаче, нали аз съм не оставила, моля се за нея всеки ден, както всички за близките. И вчера децата тя ги оставила там, тя ходи на работа и ги оставила сами в хола, пък аз съм си там. Обаче тя ми казва, те да се слугуват, аз да нямам, да не се занимавам те. Те всичко си могат, всичко си знаят, така, да не се бъркам. И аз признах, все пак съм вътре да видя какво правят, пищат, викат, някой път. И признах и, хората винаги е така, с играчки и не мога да се разминеш. Разхвърляли. И аз си съсетник, преди дете, голямата внучка, веднъж като я водих на училище и тя извади една змия такава от пластмаса и се смее, знае, че не е прего, ще им съм казвам, и се смее и си я скри. Викам, кой ти е да змия? Ами, аз съм си я купила, мама казва, че това не е лошо. И вчера аз се сетих, викам, да прегледам, докато няма нещо, тя ще забрави да изхвърля някой, защото те са в нашия дом. Нали? И викам, абе ти имаше една змия, я кажи, къде я сложи тази змия? Скри ли я? Твърди ли я? Какво стана? Тя вика, ами
Не знам обаче, и малкият почне и той да говори. Ама мама в пералната се отрезала една глава на змия. И аз викам каква, каква перална, каква змия се отрязала. А, главата на змия. Ами на мама, буцката. Значи аз не съм видяла, че тя не се е страхувала. И за децата, но и за себе си имала змия на буцката. И те викат, ами вика, главата се отрязала в пералната. А то Бог ме е направил това, като почна да размишлявам, да се скъса глава, буцката и да се отреже точно главата на змията на нейната буцка на страха. И вярвам, че Бог ме е направил, тя няма да се признае никога пред мен тия неща, защото майка и вика, тя като баба си няма да не приема нищо, просто тя каже това и вика не се мъчи да я уверява. Майка и тя къде, всичките са къде, защото беше на Бог. И аз вярвам, че Бог по неговия начин знае как да си работи и че е допуснал да се скъса точно главата на нейната на змията. Ами не е угодно на Бога. Змии, гущери, вампири, таласами, нали, китайците имат какъв годината на дракона. Тия дракони, знаете, Терек Принц говори, че за едни такива дракони не му върви в работа и Господ му казал, изфърли тия дракони от къща, изфърли ги. Има едно свидетелство на една рускиня, пълна от рак на челюста. И тя се моли, пости, моли, вика и накрая Господи проговаря. Снимала си се някаква скала на някой остров, пустинен остров имало, където скалата, така самата природа, той дявол е работил тази скулптура на един дявол. И тя се е снимала до дявола и си изслужила така челюста до така, главата на дявола. И Господ ти казва, отрежи снимката, отрежи го оттам и ще оздравееш. Когато тя отрязва снимката, се оправи и оздравява. Докато го държите тия работи в къщите си, това се получава. Такива змии, вампири, гущери, ето в Доброславци да ме чуе тази сестра. 3-годишно дете, отгоре едно одяло, един толкова голем череп. С това ли ще завиваш детето си, жена? Череп. Какво черепа е символ на смърт? Не, не, това е символа на пиратите. Ама то е на пиратите, ама за тех е символ на смърт. Имате работа с тия работа, изхвърляте ги. Нема ли да, нещо хубаво, някакво цвете да сложиш там на някакво птиче, някакво зайче на детето? На одялото, а череп. Мода, такава била мода. Добре, друг някой да предложи. Кажи, брат Кирчо. За майката на Кирил да се моли. Друг. Кажи да кажем. Кажи. Молите за защита на вашия дом. Амин. За моя дом. А, да се молим и наистина защита на домови. Но и аз съм немърлив, трябва да си сменя бравата. Тя е моята брава е от тия тълъшитовите, като аритнеш, тя се отвори. А, кажи. Искам да продължим да се молим, Ценка ще заминава за Америка. В вторник ще пътува. Вторник пътува за Америка. Господ да ги пази да прати ангелите си с тек. Така, там назад имаше някой дигаше ръка. Кажи. За подходяща работа на дъщеричката, за подходяща работа за дъщеричката. Да, добре. За подходяща работа на Соня. Забравих да кажа няколко пъти ме моли Галабина, една сестра Галабина, която е налегло от Паркинсон. Моли ме да се помолиме да я изцерива. Амин. Амин. Отдавна е така. Да, не знам добре. Какво става, но така като й говоря и тя се реагира остро. Тоже видиш, какво ще му направя. Тоже видиш, какво ще му направя. Ито така, Исус не се закамнаше така, защо така делам. Постави ми ти мен. Мило. И сега как да се молим за нея? Добре, ами да се изправим. И ми каза, че се намира някакви черни пред вратата на гьотничества, някакви черни малки зеленца. И оня път, като отидах, вика, измети ги, ето ги, виж ги, измети ги. И аз се мах пред плата, ама викам, то няма нищо. Аз не виждам, ама ти не ги виждаш. Но то няма нищо, викам ти да не би да ти въобразява, да не би дяло. А може, може, възможно е.
да се изправи да се молиме. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, чувам нуждите на Твоя народ. Ето това, което прочетахме, това са писменни молби, които ние представяме пред Твоя небесен престол и Те молиме. Разгледай ги по-отделно, Исусе, Ти стоиш пред престола на Бога и ходатайстваш за Твоите чада. Ние Те молим да ходатайстваш за всички тия люди, които ги предложихме да се молим за тях. Погледни на тия човеци, Отче, святи и праведни, през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни и благослови ни и защити ни, Господи. Молим Те да опазиш християнските домове, да живеят в мир и спокойствие. Молим Те да ни опазиш от пладнешки крадци, разбойници, да опазиш домовете на християните от магиосници, от сатанисти, от всички ония, които мразят и враждуват против християните, защото в тях е духа на Антихриста. Господи, помогни ни, когато ни хулят, да претърпяваме, като знаеме, че от тяхна страна се хули Твоето име, но от наша се прославя. И да не се притесняваме, да прославяме името Ти и да се поздравяваме с прославяне на Божието име. Господи, молим Те сега за тия нужди, които ни предложихме, някои са тежко болни. Молим Те за тая душичка, който е в болницата, болен от рак на хранопровода. Георги, докосни си и цари го, Господи. Молим Те за дома на сестра Розалия. Знаеш какво е в този дом, Господи? Този дом има нужда от Твоя мир. Молим Те и цари всички тия сестри, които са с диабет. Съвършено и царени. Молим Те за тия наши сестри, които имат проблеми, имат туморни и ракови образования. Стопи и изгори туморните и раковите образования. Промисли за тия, които желаят да се задумят и да си намерят другари в живота. Помилвай ги, Господи, Ти си сватовник. Молим Те Ти да ги събереш един с друг. Молим Те за брат Димитър, Господи, за съвършено очистване от чиповете и съвършено изцеление на очите. Ти страшно и чудно си ни сътворил и Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Изцери очите му, Господи. Изцери очите му и помилвай. Вижи се за проблемите също и на брат Христо, седемте области, разреши проблемите. Също Те молим за брат Васил, изцери неговите очи, Господи, помилвай го, да може да си гледа. Милост за дома на сестра Ганка, милост, Господи, за дома на сестра Богиня, за нейния дом, мир и радост да има в този дом. Молим Те за сестра Йоанна, разреши проблемите с нейната работа. Господи, разпръсни враговете на нейния бизнес. Благослови ни по-отделно като личности, като домове, които представляваме. Молим Те за проблемите на брат Пламен, за уреждане на неговите документи и проблеми. Молим Те за Соня, Господи, за по-подходяща за нея работа. Промисли за Соня, Господи, да си намери подходяща за нея работа. Молим Те за дома, Господи, на брат Иван и сестра Мария, мир да настане. Милост за Йонка, Господи, мир да настане в душата й. Моля Те, развържи и освободи от дух на унини и на отчаяни. Господи, помилвай я, докусни се до нея и зарадвай я, Господи. Както мен ме зарадва тази нощ, като започна да ми се пеят Твоите сионски песни вътре в мен. И аз не може и да спра през нощта да пея и да се радвам. Господи, благодаря Ти. Слава да бъде името Ти.
Окусни се и до други, които са отчаяни, които са обезверени по една или друга причина. Молим те за Николай, на Цецка, освободи го от дрогата. Господи, развържи го от цигарите. Господи, смили се за него. Милост, Господи, за домовете ни. Молим те за сестрите, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Господи, нормализирай функциите им. И цели ги, Господи. Сине Давидов, помилвай ги. Слава да бъде името. Молим те за ушите на сестра. Здравка, изцели ухото им. Нормализирай функциите на всички органи и системи в тялото. Молим те за брат Панталей и цели съвършено кръста му, да може да ходи и да тича. Слава тебе! Благослови сестра Маргарита. Господи, тя е там на първа линия между децата. Употребявай я за благословение на дечицата, Господи. Молим те, Господи, благослови дъщеря и помилвай, и спаси, и помилвай не и цели дом. Молим те, Господи, за вероучение в България. Ти можеш да се докоснеш до тия управници, да ги вразумиш, да разберат, че пътя на безбожието, на хомосексуализъма, на лесбийството и другите нечестиви пътища водят децата на България към ада, а вероучението ще ги заведе към рая и към благоденствието. Благослови управниците ни, разуми ги, мъдрост им дай, да не се изхвърлят да говорят големи гръмки думи и така да настройват други държави срещу нас, но да говорят с мъдрост, която слиза отгоре, от небесата. Благослови вярващите депутати, колко и малко да са в Народното събрание. Помогни им, Господи, събери ги да се познават, да си помагат. Милост, Господи, за народа ни, опази ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. И сега в тия горещини опази ни и от летния пек. Ти си ни обещал, че ще ни опазиш от нощния брак и от летния пек, от горещината и през водили да минаваме, няма да ни потопат. Господи, молим те за нашите брати и сестри, които минават през изпитание. Молим те за брат Павел, неговата майка си е преминала отдавна. И тая жена там и тия мошеници са ги излагали, са им вземали апартаментите. И той сега е самотен сам, никой не го интересува за него. Смили се за такива самотници, помилвай ги, благослови ги. Благослови, Господи, Стайко и цели крака му. Помилвай, Господи, Йордан и другия Йордан. И възстанови говора им, възстанови походката им, ходенето им, краката им, дай сили на краката им. Господи, смили се за нас грешните и помилвай ни и бъди с нас. Слава да бъде на името ти, алилуя. Господи, молим те за нашите родини по плът, привлечи ги към себе си. Господи, привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите се. Господи, смили се за нас. Молим те за нашите сънародници, пръснати по целия свят, където и да са. Помага им там да те намерят. Пази ги от всякакво зло. Пази ги живи и здрави. Благодарим ти, че до сега ги пазиш, Господи. Тук там някой българин пострадал. Ние те молиме да опазиш нашите сънародници в чужбина, да се свестат, да се опомнат и да се върнат в родината си, ако е това волята ти. Но ако е волята ти там, да останат и да работят, нека бъде твоята воля. Но пази ги от съблазните на света. Господи, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, благослови сега, молим те, Божия църква в България.
И знам, Господи, аз вярвам, че този сън е от Тебе. Ако се сее там омраза срещу други християни, били те евангелисти, евангелски, педесятни или православни или католици, ние те молиме, свести ги, упомни ги тия пастири да не проповядват омраза, защото това е тъмнина. Също така те молиме да укрепиш вярата им на братята и сестрите за цяла България. И помогни ни, Господи, защото вярвам, че този глас, който дойде от небето и го чух, е от Тебе. Ако си помагате с мир и любов, тогава сте брати и сестри. Ако си помагате с мир и любов. Затова те молиме, помогни ни да си помагаме. Който може материално, материално. Който може с молитва, да си помагаме с молитви. Едни за други да се молим. Господи, аз те моля да благословиш тия брата и сестри, които говорят за нашето събрание, че ние сме законници, като караме сестрите да покриват главите си, или ги учим да покриват главите си, или ги учиме да не се докосват до светите дарове, до Твоята кръв и Твоето тяло, когато са неразположени. Господи, затова ни обвиняват, но Ти знаеш, че това е самата истина. Да, Господи. И затова те молим да ги изобличиш, за това, че те проповядват на своите пасоми, че това няма никакво значение и така оскверняват себе си, оскверняват домовете си и събрание. Ние те молим, Господи, да изобличиш греха. На това място, да изобличиш греха в Божия църква, да изобличаваш греха в православната църква, да изобличаваш греха в Министерския съвет, да изобличаваш греха в президентството, в съдебната система, да изобличиш греха в Народното събрание. Изобличавай греха, Господи! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, слава Тебе! Молиме Те, ръководи ни, пази ни, предпазвай ни, да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Господи, благодаря Ти за това предупреждение, да не се цапаме с тия гей паради и с тия контра гей паради. Нямаме работа там, нашата работа е в Божия дом. Нашето място е тук, на това място, и затова Те молиме, направи домовете ни църкви и душите ни храмове на Святия Дух. Алилуя, слава Тебе, Господи! Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! На Тебе се надяваме. Пази ни, помагай ни, изпълвай ни със силата си, с благодата си. Господи, пази ни! Слава Тебе! Отново Те молиме, Господи, сестра Йонка, смамри го този дух на отчаяние. Твоя дух на униние в името на Исус, дух на маловерие, дух на неверие. Напусни тялото на сестра Йонка и отивай там, където Бог ти определил място. Господи, помилвай ни. Сине Давидов, смили се за нас. Молим Ти за всяка нужда, която беше предложена тук, за всяка тайна молитва, която е изказана тайно на това място. Въздай на братята и сестрите наяве, за да бъде радостта им пълна. Господи, помилвай ни. Сине Давидов, смили се за нас. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец,
Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Ева Мария и стана човек и прерасна за нас приходния млад и страда и непогребен и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, чисто трябващия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славиме, на радност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на грехове, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Здравейте, Панчо. Всемилостиви Господи, Отче наш, Ти, който дойде на тази земя, за да изживееш всичко това, което и ние изживяхме, но без грях. Ти, Господи, се вездесъщия Бог, единствен и уникален, единствен спасител и изцерител. И сега тези люди, болни, които са пожелали да се молим за тях пред Твоето лице, аз вярвам, че те имат надежда за изцерение. И понеже ние сме покаяли се грешници, ние се застъпваме като ходатаи за тях пред Теб. И вярваме, че Ти ще чуеш немощната им, но с вяра молитва и ще ги изцериш. Помогни ни на нас, Господи, да се изцерим както духом, така и тялом. И да увенчаваме вярата си с добър успех. И да продължаваме ежедневно да се молим и да пребъдваме пред Теб. За да бъдем силни, защото така искаш Ти. Да бъдем добри, грижовни, любящи християни. Амин. Ако има видение или откровение, да бъдат повядани. Стара Розалия се спомена, една такава секция, само че кръгва паднала. Стара дума на Стара Розалия. Да. Секция кръгва паднала, ама не мога да заради, не е цвет и било вътре нещо. Не виждам паднала. Имаш ли някаква секция такава? Много секции. Кръгла секция. Абе, сестро, тук идваше една сестра, която се парализира. Ние отидахме на гости. И някой подарил една саксия. И тя паднала саксията. И тя трябвало да смени цветето и отдолу живак. Та нямаш някаква саксия с нещо направено? Не. Нема. Ти си си ги правил. Присаждам. Ти си ги присаждам. Да, добре. Така че вижте какви хора има. Ние християните сме наивни колко си.
подаряват ни разни работи. Ние си мислим, че е добро и сърца, а тя живак е напълнила там, да я трови. Той живака не е отровен за мен живак, но живачните пари са това. И тя като седи в сакцията живака, тя до нея там диша, се отрови. Но там. Когато нали се молеше Господ да ни опази нас като личност и не спомня за какво, просто почувствах да даде благодат. Ще ни опази Господ. Обаче, когато се моли за България там да изрежеш, да опази това, чух думите. Повече няма да отлагам. Ама какво? Не знам. О, Господи, пази ни! Още едно видение за сестра Розали и нейния дом. Значи виждам една тенджера хромирана на готварска печка и вътре някаква течност, изглежда някакво ядене. Обаче не кипи и спокойно е, не знам. Мир. Може би те първо ще готви. Дай Боже да има мир. Повече е духовна храна. Така, за брат Христо. Значи виждам един от тия стратегическите бомбардировачи с две вертикални крила, от мощните, от тия Су самолетите, руските или какъвто и ще да е, но за Йонка, значи виждам е облечена в светли дрехи с бяла забрадка и така си е сложила ръцете на кръста, стои права и така си... Готова да играе ръченица. Айде ли Йонка да друша ръченица. Обаче следващото има още едно видение за духа на отчаяние. Да. Беше в един водоем. Изведнъж се отвори дупка във водата и тя потъна. Това беше старо, сега новото ще приеме. Ще играме ръченица. За брат Пантелей. Значи виждам го, че явди кафя в кон, обаче е облечен с бял панталон и светло сива риви. Браво, Панчо! Светъл пъстата! За управниците. Значи виждам ги застанали на една така подигната платформа с няколко редици. Отпред е премиера, всички са облечени в черни костюми и са застанали така. Мирно са застанали, но са няколко редици мъже в черни костюми. Ами чакат информация от Брюксел. Така. И това е за Йонка. Да, това е. Друга няма. Добре. Ако има друг някой? Ако не, да се изправиме. Алилуя! Aleluya.
Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквата ни, Амин. И с църквата Христова в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин! Аллилуйя, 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 да има помазание. Не е редно това, което правим. Помазание е само за оня, който зле страда. За който зле страда. Ние сме се научили, помазание на цялата църква дава и така. Не го подценяваме, знаете.